Бъдеще обвито в мъгла. Отнес това е реалността за милиони афганистанци. Сред тях и студентът в университета в Кабул Хайрала Махради, който въпреки кризата в страната е решен да остане. No Нямат надежда за бъдещето. Няма надежда, защото последния път, когато талибаните бяха на власт, имаше тъмнина. Сега казват, че са се променили, но нека видим какво се е променило. За разлика от Харела, много хора искат да избягат от страната. Младият студент споделя, че заради хаоса банките се затворили, банкоматите не работят, а получаването на виза е станало на практика невъзможно. Цените на визите скочиха много и сега хората трябва да платят около 2-3 хиляди долара. Заради това не могат да си ги позволят умнози на връщането на талибаните на власт поради страх, че ще загубят всичко, за което са се борили през последните 20 години. Най-потърпевши отново могат да се окажат жените, които успяха да извоюват правото си да работят и учат. Ситуацията е много плашеща за тях, защото се съобщава от различни места, че талибаните няма да им позволят да посещават университетите. Сега те са много притеснени за бъдещето си. За ситуацията обвинява правителството на вече бившия президент Ашраф Гани. Разочарована е, че властите не са успели да осигурят стабилността след изтеглянето на Съединените щати и съюзниците от НАТО. Правителството е отговорно за лошата си реакция. Само за една седмица талибаните превзеха Афганистан, нещо, което не успяха да направят през последните 20 години. И това е много разочароващо. Те напуснаха страната и оставиха хората да се справят с тази ситуация. А за да се справят, местните хора си помагат. Студентът е съдействал на една от неправителствените организации, които се грижаха за семействата, разселени от сраженията. Тези хора бяха разселени и дойдоха в Кабул. Нямат подслон заради това живеят в тенти, които хората от организацията с РОУЗАР предоставиха. Студентът споделя, че иска университетите да отворят врати отново и да успее да завърши образованието си. Но какво ще предостави утрешния ден, остава неизвестно за него.